залата на спортния комплекс в Правец. Втора серия от епичният двубой между Балкан Ботевград и Лукойл Академик в финалната серия на Националната баскетболна лига. Лукойл Академик, които спечелиха всички титли в периода между 2003 и 2013, 11 поред, пропуснаха миналата година с прекъсната серия от отбора на Левски. Се срещат с Балкан, който за първи път от 7 години са на финал в първенството. Изключително драматичен първи матч, 82-81 за Лукойл Академик, които в първото по време водеха с 28 точки разлика. На полувремето точно разликата беше 24-53 на 29. Но след това Балкан ни показаха сила, воля за победа и бяха на една стрелба от обрат. Педжи Стаменкович пропусна този последен удар и шанс за Лукойл Академик да поведат в серията с 1-0. Новината от днес е, че арбитражната комисия на Българската федерация по баскетбол, председателствена от изключително компетентния дългогодишен юрист Людмил Нейков, отмени наказанията на Балкан. И Балкан в сряда в матч номер 3 в 19 часа ще бъдат домакини в своята арена Ботевград на тима на Лукойл Академик. Букмейкерите естествено дават предимство на домакините в днешния двубой. Закономерно е това, както сме говорили много пъти, повече класа има на пейката на Тони Дечев. Съдиите на днешния двубой са Владимир Цеков, Красимир Стойнев и Мартин Горозов. Комисар на Федерацията по баскетбол Николай Неделчев. Легендата Петко Маринов е тук, виждате го за секунда в кадър, заедно с други интересни личности в залата. Тук е Димитър Сахаников, тук е кмета на Правец отново Румен Гулински. Въобще отново публиката е изпълнила залата до краен предел, като преимущество имат привържениците на Балкан. Доста гласовити и готови да подкрепят своя отбор, независимо от ролята на аутсайдер в този финал. Петицата, с които двамата треньори започват. За Лукойл Академик Дениел Браун, Крис Минков и Христо Захариев са тримата външни играчи. Никола Драгович и капитана Тенчо Банев ще играят под коша. За Влада Вукойчев, старши треньора на Балкан, като пойнт гард започва Цветослав Острев, до него Иван Лилов и капитана Павел Маринов и под коша Буката Павич и Николай Върбанов. Лукойл Академик с проблеми от миналия матч. Дениел Браун с контузен от дясно рамо. Христо Захариев с пукана ставна капсула на палеца на дясната ръка. Ще видите, че играчът с номер 32 за белите от Лукойл Академик ще играе с превръзка. Но всички са вдигнати, готови. Буката Павич също с проблеми с дясното рамо. Той имаше изкълчен глезен от първия матч на полуфиналната серия срещу Рилски спортист. Споменаваме Рилски спортист, те гостуват утре в матч номер 2 от двубоя за бронзовите медали на Черно море Порт Варна. Секунди ни делят от началото на матча. Припомням на всички, че по БНТ HD ще могат днес да видят двубоя на Цветана Пиронкова срещу Барбора Стрицова от първия кръг на Ролан Гарос. Така че ако гледате баскетбола там, знаете, че ако матча на Цвети Пиронкова започне по-рано, ще прекъснем прякото предаване и ще останем по БНТ свят. В момента сме на живо и по двете програми. Браун, човекът, който направи страхотно първо по време миналия матч. Сега хубав пробив на Христо Захариев и той отново напомня за себе си с този елегантен лейап пред погледите на защитата на Балкана. Лукойл Академик повежда с 2-0. Павел Маринов със слабо първо по време в събота, след това страхотно избухване във второто. Сега тръгва срещу Захариев. Добра защита за Лукойл Академик, но Балкан остават с още 8 секунди до края на тяхното нападение. Иван Лилов, къса стрелба и Драгович.
както каза старши треньорът на Лукойл академик Тони Дечев след ния матч, опитвам се да обясня на играчите си, че матчът се играе 40 минути, а не само 20. Отново Христо Захариев. Втора сполучлива стрелба за него и 4 на 0. Крачки на Николай Върбанов под коша. Влада Бокойчич вика Павел Маринов, за да му даде някакви допълнителни наставления. Опитват се Балкан да прецират. Цецо Остров натиска Дениел Браун. Това явно ще бъде негова задача в хода на матча, да изолира максимално от организацията на играта на най-добрия гард на Лукойл академик. Видим дали ще успее. Драгович. Малко прибързана и неточна стрелба. Опит на Върбанов да търси Павич долу. Вижда, че по-добре да комбинира с Павел Маринов. Маринов отклонява към Иван Лилов и първа тройка в матча. Балкан много бързо се доближават само на една точка от своите съперници. Хубав финт на Крис Минков и той напълни за себе си. И сега нарушение на Закария. Забрява се обаче между двама. Връща на Павел Маринов. Има много време до края на тази атака. Заслон на Върбанов. Хубав контра заслон. И коши фаул за Балкан. Отлично изиграна комбинация. Свари неподготвена защитата на Лукойл академик. Първо нарушение на капитана Тенчо Банев, който тук закъсняло опита да попречи на Ники Върбанов под коша. И възможност за Ботев градския тим да изравни. Прави го Върбанов. Четвърта точка за него. Добра защита този път за Балкан. Лилов тръгва. Този път не успя да оцели добре таблото. Захариев срещу Павел Маринов и първо нарушение и за Павел Маринов. Първо и за Балкан в матча след близо 3 минути игра. Добър фаул, както сме свикнали да казваме, който осуетява възможността за бърза атака на домакините. Добре покриха Браун, но Захариев остава сам! Отличен пас към Стенчо Банев. Николай Върбанов казва, че няма фаул. Да видим обаче какво казват нашите безпощадни камери. Отлично решение на Захариев. И мисля, че имаше съпредпочновение горе. Леко закачи Ники Върбанов ръката на Стенчо, но не мога да споря за това. Пропуск на Банев. Не е най-силната му страна изпълнението на наказателните удари. Виждате това, но Крис Минков отново. Много важно включване на Крис Минков, който вкара и третия кош за Лукойл академик. Матч с матч не си приличат, както виждате. Съвсем различно начало на този двубой. Взети мерки от страна на играчите на Балкан да натискат силните страни на Лукойл академик. Сега 14 секунди в нападение. Не разчетаха добре тайминга си при тази акция. Съвсем различен дебют на този шахматен двубой, който обаче има не по 16 фигури от двете страни, а само по 5. Отлично изпълнение на Павел Маринов. Хубаво се спря с висока парабола.
И Балкан повеждат за първи път. Този път паса на Захариев не мина. Игра с крак на Върбанов. Вижда го Мартин Корозов. Остава 15 секунди до края на това нападение. Ето тук. По-скоро зрителна измама, според мен. Нямаше никаква игра с крак. Топката отскочи пред крака на Ники Върбанов. За мен беше по-скоро лошо изпълнение на паса. Захариев срещу Иван Лилов. 3 срещу 4 точки. Захариев през човек. Къса стрелба. И грешка сега и в нападението на Балкан. Много нерви в тези първи минути на матча. Очевидно изключително бавен интернет в залата. Доста неприятно това. Стрелба от крилото и на Драгович. Втора неуспешна стрела за него. И възможност за контракция на Балкан. Завършване по великолепен начин. Така че играчите на Балкан поставят сериозни задачи на съперника си в началото на днешния матч. А Браун не успява тук да се измъкне точно когато го каза това, че топката промени мнението си, след като скочи високо нагоре. Успя да попадне в коша на ботевградския отбор. Павел Маринов тръгва отново свободен коридор и нарушение второ на Тенчо Банев срещу Дърбанов. Обаче това е пас, който трябваше да бъде пресечен. Той не може обаче да стане плячка на играчите на Балкан. Но Павел Маринов отново повежда нападението на своя отбор. А Дениел Браун извършва първото си нарушение. И с това прави отборните фалове на Лук Нова Академик вече 4. Пак Павел Маринов отклонява към Върбанов. Абсолютно неприсъща позиция за Върбанов, но той трябваше да стреля вече сам. Виждате движението. Бруно Шунгов, който влезе на място на Тенчо Банев. Отдавна не е опадал ластика. И ето я и първата тройка за Лукао Каменник. Пардон за Бруно Шундов, но виждате веднага връща Павел Маринов. Извинявайте, понеже се оплетох тук с липсата на интернет, моят стара слабост. Сигировичка ми с компютъра повече отново до трябва. Дениел Браун стреля. Отново Иван Лилов с борбата. Много ръбростойна първа четвърт. И отново хубава връзка. И ново нарушение срещу Николай Върбанов. Трети фаул срещу Върбанов от началото на матча. Два на Тенчо Банев, сега и един на Шундов, който се късня тук и изпусна човека си. Отново Николай Върбанов, който в момента е с 3 точки, става на линията, трите му точки се откоши. Фаул, след това два пропуснати наказателни удара. Този път бележи. Изравнява се с Павел Маринов по точки. Вкарва и втория. 14 на 12.
за Балкан. Тери Смит влиза на място на Крис Минков. Тенчо Банев и Драгович са хората за Лукол Академи, които играха и не вкараха. Сега се появи и Сашо Груев. Шундов отново е сам, този път много дълга топка. Тери Смит опитва да се пребори. Много владението е за Балкан. Изключително спорва на първа част. Мартин Маринов също влезе за Балкан. Към Лилов. Мартин Маринов смени Павел Маринов. Лилов тук опитва да се измъкне през Тери Смит. И го наказва! 6 точки за Иван Лилов. И 5 предина за Балкан. Груев се закача на заслона на Шундов. Влизат през Цецо Острев и е фаулиран. Първо нарушение за Острев. Трети отборен фаул за Балкан в тази първа част. Играем финална серия. Всеки матч е за себе си. Така че всичко, което става, няма прилика с нищо друго. Виждате и от началото на двобоя до сега. Груев се опита там под коша да влезе. Видим какво е решението на съдиите. Втори фаул на Острев. Четвърто отборно за Балкан. Острев излиза на негово място Стаменкович, който избухна също страшно през второто по време. Шундов опитва да излезе през заслона. Прави го и получава. Пак Шундов през Върбанов, къса стрелба. Ужасяващо начало на Лукол Академик. Това мога само да кажа. Сметка на това Балкан този път не губят концентрация нито за секунда и доминират. Макар и с малък аванс от 5 точки в началото. Добро решение пак на Лилов. И ето е разлика вече от 7 точки. Трябва да се взимат спешни мерки. Тони Дечев се чуди какво става за сега. Тери Смит тръгва през Върбанов. Използва този мисмач. Смяната, при която беше покрит от много по-високи от него Върбанов, и с бърза първа крачка влезе в коша и успя да преодолее съперника за първи коша за Смит. Смит обаче закъсня да излезе от заслон. А след това Мартин Маринов прати топката към Върбанов. Великолепно начало на Николай Върбанов. 7 точки вече за него. Чудесна асистенция. Закъсня Бруно Шундов. Пусна човека пред себе си. Не успя да му попречи, фаулира го. Втори фаул на Шундов. Поне това е някакво дежавю. Високите играчи на Лукол Академик днес трупат рано нарушения. А Върбанов има възможност да даде 8 точки предина на Балкан и го прави. 8 за Ники Върбанов, 8 за Иван Лилов. Върбанов ще бъде сменен от Мило Милованович. Тони Дечев е принуден да вземе тайм-аут. Минута и 39 секунди преди края на първата четвърт. При 8 точки аванс за Балкан. Връща се и Дениел Браун, както и Христо Захариев.
отбора на Лукойл Академик ще играе с 4 ниски играчи. Всъщност същата е конфигурацията и на Балкан. Стаменкович, Мартин Маринов, Павел Маринов, Иван Лилов и само Милан Милованович. Драгович пък за отбора на Балкан. Високо натискат играчите на Балкан. Добра защита, но сега закъсняха. С един дрибъл си отваря място навътре Христо Захариев, но и неговият шут е неуспешен. Така че шанс на Балкан да поведат се дори с 10 точки разлика. Сега нарушение на Александър Груев и това означава, че Мартин Маринов застава на линията за 2 наказателни удара. Карва ги двата и ето това, което букмейкерите не са очаквали, е вече факт. 10 точки за Балкан. Тери Смит към Груев. Отново хубаво изчакват в защита играчите на Балкан. Финта на Смит не минава. Времето тече. Груев е принуден да стреля тази тройка. Къса стрела и за Груев и Стаменкович с борбата. Отново Лилов опарира добре, отклонява вляво. Където е Павел Маринов? Този път обаче Павел Маринов не успява. 14 на 24. По-малко 30 секунди до края на частта. И идеята на Дениел Браун да комуникира под кожа с Драгови също е разгадана. Голяма веселба днес. Неочаквано развитие на матча. Отново лош пас, но все пак Захариев успява да го владее. И тръгва срещу Маринов, отклонява към Груев. Груев е стъпил на линията. Аут. Последно нападение за Балкан в тази първа четвърт. Точно 20 секунди и 7 десети. Двата от най-добри отбора от редовния сезон. Един срещу друг. И не си личи, че Лукойл Академик са фаворити, защото в самия край на тази атака отново перфектна доставка и Мило Милованович се разписва, става шести играч на Балкан, който има кожа в първата четвърт. А разликата в нейния край е 12 точки, 26 на 14. Не знам дали някой може да повярва на това, което се случва тук на терена в залата на спортния комплекс в Правец, но след невероятното второ полувреме в събота, днес Балкан започват матча значително, значително по-добре и създават много интересни редуси за решение от страна на Лукойл Академик, в чието редици се забелязват неща, които никой не е очаквал да види. Лоша концентрация в нападение, огъване пред добрите връзки в атаките на Балкан, много добра комуникация между високите играчи на ботевградския тим, заплахи от различни страни. Високите играчи на Лукойл Академик са вкарали само 3 точки. Драгович, Тенчо Банев и Шундов имат общо тройката на Шундов, нито един кош отдолу, докато Николай Върбанов има 8 точки. 8 има Иван Лилов. 4 за капитана Павел Маринов и по 2 за Мартин Маринов. Буката Павич и Мило Милованович. Единственият играч на Лукойл Академик с повече от един коша Христо Захариев. Но неговите 2 дойдоха в първите минути за 4 на 0 в полза на Лукойл Академик. От тогава Лукойл Академик караха 10 точки, а техните съперници 26 в първите 10 минути. Крис Минков се връща на терена, както и Тенчо Банев, заедно с Драгович, Крис Минков и Дениел Браун, както и Тери Смит. От другата страна Стаменкович, Павел Маринов, Иван Лилов,
Мартин Маринов и Милан Милованович. Сега обаче Красимир Стойнев свири фал в нападение при поставането на заслона. Ето тук, заради този бодичек на Милан Милованович, толкова подчертано движение с частника на тялото под кръста. Лукова Академик в първата четвърта имат 6 борби срещу 11. Има 38% стрелба срещу 64. Втори фал на Милан Милованович. Не знаем защо първия не беше отбелязан. Преди малко. Лукол Академик са 2 от 5 от тройката, 2 от 4 са Балкан, но Балкан стрелят 7 от 10 с 2 точки. А Лукол Академик са вкарали само 4 от 11 стрелби. Грешките на двата отбора са по 2. Тенчо Банев вкарва първата си точка в днешния матч за 15-26. 12-4 са точките под коша в полза на Балкан. Мартин Маринов. Милованович търси позиция с гръб. Подава на Мартин Маринов. А през това време Дениел Браун извършва нарушение, което е второ за него. Играчите на Балкан. Стаменкович пропусна, но Милованович се намесва с втория си кош днес. 13 е най-голямата разлика в полза на Балкан. Браун, Минков излиза. Драгович търси позиция. Добре го изолира Павел Маринов. Много далеч от коша е Тенчо Банев. Времето тече. Вече има 6 секунди до края на това нападение. Няма възможност за Минков да подаде. Дениел Браун стреля по невероятен начин, но просто от времето за атака изтичаше. Стаменкович и Мартин Маринов. Балкан въобще нямат никакво намерение да отстъпват инициативата в този матч. Лилов се стъпка в страни, този път обаче се стрелва и Милованович не успя да се добере. Отскочила е топка. Браун Драговичко се спира и отново тупа, дори на цели табло, дори на цели ринга, простете таблото зад него. Маринов, хубав финт! Е, Крис Минков, ако не беше с гръб, щеше да види къде е топката и нарушение сега. Нарушение на Минков. Първи фал за Крис. И нови два наказателни удара за Балкан. Смени Димитър Димитров за първи път в матча. Място на Драгович, който днес определено не е в час, за разлика от предишния матч, който завърши не само с дабъл-дабъл, но и с 5 асистенции. Разликата продължава да се увеличава. Възможността да стане двойна е абсолютно реална. Само Мартин Маринов трябва да вкара втория наказателен удар. И ще видим 30-15. Ето това вече е факт. Се иска май на играчите на Балкан серията да свърши бързо в три двобоя. Тери Смит. Заслона на Банев не работи. Сега Крис Минков. Само че отново Лимов добре го покрива. Тери Смит страхотно си пробива път. И най-после виждаме това, което работеше от другата страна много добре. Слон контра за слон, отклоняване към високия играч от страна Тери Смит. Закъсняло действие на центъра. Втори, според мен, трети фал на Милан Милованович. Защото според мен е неправен и на заслон не беше отбелязан. Бонус за Тенчо Банев. Той се изравнява с Шундов. С по три точки. Този път вкарва. Така с... Това наказателно удар е един кош. Тенчо Банев е втория играч на Лукол Академик, отбелязал
повече от един кош днес. Наверява след това Светкавично за слон, контр за слон. Влезли на мястото на Милованович, Вукота Павич доставя топката на Стаменкович. Брилянтно изпълнение. А баскетболистите на домакините от Лукол Академик бяха като на театър, гледаха. Вукота са първиците и му парираха по техния кош. 32-18. Стаменкович вече с 3 точки. Така 7 баскетболисти на Балкан са се разписали до момента срещу 6 на Лукол Академик, но 2 от тези 7, Върбанов и Лилов с 8 точки, нарушение на Мартин Маринов. Първо за него, четвърто за отбора в тази част. 7 фала само за 2 минути и половина от началото на втората четвърт. Димитър Димитров към Смит. Тери Смит с 2 точки. Браун с 3. Сега Тери Смит се наниза на чадъра. Стреля веднага след това, защото времето изтичаше. А след това нарушение на Тенчо Банев, санкционирано от Владимир Цеков. Трети фаул на Банев. Христо Захариев ще се върне в игра на мястото на Тери Смит. Трудни решения Тони Речев и неговите помощници Миро Ралчев и Георги Давидов. Тенчо Банев излиза Веселин Веселинов на негово място. Така Лукол Академик с 2 четворки без център. Опит да пресират. Николай Маринов подвлезе с номер 33 за Балкан. Дълги ротации за двата отбора. Стаменкович минава бързо през линията, централната линия. Веднага към Павел Маринов, който се възползва от слон. Стана срещу Веселин Веселинов. Добра защита на Веселинов. Искане за нарушение от страна на агитката на Балкан. След това обаче отново нелепа грешка в нападение. Тони Дечев връща Сашо Груев. На мястото на Браун. Очевидно тези травми на Браун и Христо Захариев също си казват думата. А разликата се стои 15 за Балкан. Павич. Тол Павич поставя за слон. Фалшив за слон, който обаче му помага да остане сам в дясно под коша. Не успя да вкара стъбло Захариев. Двама души около него. И ето това беше чудесно изпълнение. Поиска Крис Минков в дясно топката. Веднага я вкара под коша от въздуха на Димитър Димитров. И прекъсване първо за първото по време за Влада Вукойчич, чийто отбор обаче контролира развитието на матча в този момент. Вече 13 минути и 46 секунди. Както ви казах и в началото, малко преди да започне матча на Цветана Пиронкова с Барбара Стрикова, ще прекъснем по БНТ HD. Остават ни още 3-4 минути, няма да догледаме тази част по БНТ HD. Т.е. ако искате да гледате баскетбол, оставате само на БНТ Свят, ако искате да гледате Цвета Пиронкова по БНТ HD. Вече и за абонатите на Булсат.com, което е важно. Ако имате два телевизора или телевизор и компютър, решението е ясно. Иначе, ако нямате, просто направете своя избор. Още един път ви напомням. Матчът в сряда на 27 ще бъде в Ботевград в 19 часа. Третият епизод на шоуто финали на Националната баскетболна лига. С
Стаменко Ичково се освободи. Отлична стъпка наляво. Тайм-аута на Вукойчич свърши работа. Стаменкович с 6 точки, трети по резултат на своя отбор. И 16 точки, най-голямата предина за Балкан, бързо намалена от Димитър Димитров, който хубаво се освобождава от ясно, влезе с табло и вкара. 4 точки. Така вече играчите на високите играчи на Лукол Академик имат 11 точки в началото на матча. Отново чудесна защита на Веселин Веселинов. За втори път успява да прекъсне нападението на Балкана. Сега е фаулиран от Мартин Маринов и това го праща на линията за два наказателни удара. А пък Вукойчич спира почивката на Иван Лилов и го връща на терена на място на Николай Маринов. Веселинов напреха от линията. В цялата първа четвърт Лукол Академик изпълниха само два наказателни удара и ги пропуснаха срещу 6-8 за Балкан. Сега картината малко се подобрява за домакините, но така е линия, че те остават с 12 точки в средата на втората четвърт. Докъде ще стигнат силите на Балкан? Също е интересен въпрос. Ще могат ли до края на матча да бъдат на капитанското, на шофьорското място. Пак Стаменкович, сега Павел Маринов. Излъга Димитър Димитров. Въпреки първата неуспешна стрелба се взе добавката и с табло бележи 38-24 точно в средата на тази втора част. Не особено убедителен пас към Крис Минков. Все пак тръгва Димитър Димитров и е фаулиран от Вуката Павич. Първо нарушение за Павич в матча, но отново два наказателни удара за Лукол Академик. Павел Маринов и Стаменкович по 6 точки. Лилов и следващия на пейките Ники Върбанов с по 8, по 4 за Мартин Маринов и Милан Милбанович. И седмият играч на Балкан, който се е разписал днес, е Вуката Павич с 2 точки. Пропуск на втория наказателен удар на Димитър Димитров. Хитро решение. Краси Стойнов е прав в тази ситуация и аз съм сигурен, че от Петя Стаменкович излезе топката. Въпреки че Димитър Димитров пита да играе за нея, възможно за Лукол Академик в това нападение. Груев сам на тройката предпочете да играе с Димитър Димитров. Чудесна асистенция на Груев. 7 точки за Димитър, който е най-резултатният за Лукол Академик. Разликата е намалена от 16 на 11 точки. Стаменкович към Павел Маринов. Павел Маринов този път се хвърли с надеждата да се хванат на неговата кутичка съдиите. Димитър Димитров пак търси на ниския пост. Играе отлично през двама души и второ прекъсване за Балкан. Великолепно включване Димитър Димитров, когато отбора му е в криза, когато останалите се чудят какво да правят с топката. Смело Митко Димитров търси позиция, играе и се справя великолепно. Вече 9 точки за него и то все в тази четвърт. 29-38. 12 точки за тази част за Балкан срещу 15 за Лукол Академик. Нека да не забравяме 12 предина за зелените от Ботевград след първите 10 минути в матча. Ето виждате перфектната асистенция на Сашо Груев, след това тръгването с гръб, с бодичек на Димитър Димитров, който изтласка назад Павел Маринов. Той не можа да реагира и не можа и Павич да покрие долу. Вукойчич си взе и двата тайм-аута в кратък срок. След първия видяхме тройка на Стаменкович. Какво ли ще видим сега? Петица от петима българи за Лукол Академик се оказва по-боеспособно, отколкото чужденците днес, но това е
този момент на матча, в който домакините се опитват да се върнат, да направят обрат. До края има чисти 24 игрови минути и 11 секунди. Изключително много време. А Лукол Академик пък опитват да пресират в предно поле. Николай Върбанов се завърна. Той ще има преимуществото да играе срещу много по-нисък играч от него, Веселин Веселинов, който се бори да го изолира. Това обаче отваря коридор за Павел Маринов. 8 точки за павката. Балкан хваща зона, но Крис Минков бележи. Хваща тройка и разликата е намалена на 8 точки. Краси Стойнов тук прекъсва играта. И сега много важно нападение за Балкан. Стаменкович отклонява към Павел Маринов. Павел Маринов се поколеба. Отклонява. Мартин Маринов е само тляво! 5 Във важен момент Мартин Маринов измъква кестените от Тованя и връща двуцифрения и аванс на своя отбор. 7 точки за Мартин. Веселинов, Захарев се върна също на терена. Сега Груев пробва тройка, къса стрелба, обаче и Върбанов овладява борбата по коша. 43-32, 2 минути и 37 секунди до края. Стаменкович срещу Веселинов. Пас зад гърба към Върбанов. Хвърли се на земята Димитър Димитров. Според съдиите Върбанов е играл последен стопката. Нека да видим. Според мен е от Димитър Димитров. И претенциите на Влада Бокойчич са напълно основателни. Който иска смяна на защитата от своя отбор. Зонова формация 2-3. Преди малко загаднаха се тази зона. Но излезе Върбанов да покрива Димитров далеч от правоъгълника под коша. Стои сезоната и сега. Димитров срещу Върбанов. Мартин Маринов помага. Отново Крис Минков беше сам. Този път не вкарва. Павел Маринов и е фаулиран. Така че това наказателни удара ще има и за Павел Маринов. Димитър Димитров се извинява на Павел Маринов тук. Но фаула беше много преди това. Ето тук. Дали на Веселинов или на Крис Минков. На Крис Минков второ лично решение, което обаче е 6-то вече и пак наказателни удари за Балкан, които бързо си върнаха до цифрения аванс, след като предината им беше намалена до 8 точки. И Павел Маринов продължава и ще стане, ако вкара и втория наказателен удар, първият човек с двуцифрен актив в този двубой. 44-32. И 45-32, отново 13 точки предина за Балкан, т.е. те водят с една точка в тази четвърт. 8-9. Простете, 18-19, а не 8-9. 18-19. Зоната продължава. Захарев към Груев. Груев сваля топката към Димитър Димитров. Той тръгва срещу Върбанов. Намира Веселин Веселинов. Отново добра комуникация между високите играчи. Двете тежки крила на Лукол Академик се справят по-добре от центровете и са вкарали още 13.9 за Димитър Димитров и 4 за Веско Веселинов, който гони сега далеч от коша Николай Върбанов. Натиска го много активно. Пресечен пас. Сашо Груев разгледа пътя на топката. Получава сега от Веселинов. Първи кош за Сашо Груев. Минута и половина преди края. 36-45 преди края на първото полувреме, разбира се. Предполагам, че вече сме извън БНТ HD.
Павел Маринов пропуска. Захариев. Трима играчи на Лукойл, Тренинкс с 4 на Балкан. Бързата транзиция не се получава. Все още опитва Захариев да си намери място под коша и бележи третото си попадение, да използваме футболния термин днес. Разликата е намалена на 7 точки. Много интересна част. 24-19. Вече 5 аванс на Лукойл Академик в нея. Стаменкович тръгва фаулиран от Димитър Димитров. Ще застане и той на линията. Първи фаул на Димитър Димитров в матча. Милованович ще се върне за Балкан на терена. Стаменкович карва. Негова 7 точка. 8 аванс за Балкан. Тони Дечев дава наставления. Разбира се, българската петица на Лукойл Академик. Какво да прави? Свикнали сме да виждаме по-често в Балкан пет има българи на терена. Днес Лукойл Академик обаче след неубедителните изяви на Браун, Смит, Шундов и Драгович са принудени да играят с български играчи. 38-47, 8 за 5 за Стаменкович. Христо Захариев, отлично решение. 8 точки за него от 40-47. И сега интересно решение в защита за Лукойл Академик. Остават отлично. Въпреки знаците. Опит за слон, контра за слон. Милованович. Милованович срещу Сашо Груев, обаче много добре се групираха около него и Захариев, и Веселинов, и Димитър Димитров. Секунда и 2 десети до края на нападението. 40-47. Топката остава за Балкан. Но все пак Лукойл Академик си показаха рогата в тези последни 3-4 минути на първото полувреме. И успяха да компенсират изоставането си, което достигаше до 16 точки. Опит за хитро изпълнение на Стаменкович, но нямаше как да се измъкне в рамките на времето. Първа четвърт спечелена от Балкан с 26-14. Във втората четвърт Лукойл Академик караха 26 точки срещу 21 за Балкан. И така 7 точки е разликата на почивката. Радина Жекова ми предлага Петко Маринов и аз веднага се съгласявам, ако той е близо до нея, да го чуем. Разбира се, човек с негови огромен опит. Ставал шампион и с мъжки отбор на Лукойл Академик. Винаги може да ни каже нещо интересно. Само момент да достигна до него, че се оказва много трудно. Еми, той е легенда, сигурно много хора искат да вземат автографи от него. Господин Маринов, добър ден. Нека кажем няколко думи за първите две части на този матч. Доста по-равностоен е той, като че ли в сравнение с първия. Вие какво мислите? Да, първо е по-равностоен, второ Балкан поведаха с една доста комфортна разлика. Мисля, че играха по-вдъхновено, като на Лукойл. Днес не им потръгна играта в началото. И като че ли малко им падна гарда, но това е най-добрият резултат за тази игра, която играхме първото полувреме, което е хубаво, че намалихме до 7 точки. Мисля, че трябва да подобриме доста играта в защита. 47 точки са много да ни вкарат в нашата зала. Надявам се второто по време да се променят нещата. Имахте ли възможност да гледате и първия матч? Там като че ли Лукойл доминираха изцяло през първото по време, сега нещата се преобръщат? Значи тези матчове са непредвидими. Знаете, сега отборите общо взето са и равностойни. Балкан има добър отбор, има добър дух. Те винаги са имали. Те са отличавали с този манталитет шампионски. Така че аз лично не се учудвам много, че резултатът е такъв, но все пак казвам, надявам се, че Лукойл ще затегнат по-добре защитата. Днес ги няма. Браун играе слабо. Трябва да подобра доста играта в нападение. А каква ви е прогнозата за серията, за изхода от серията? Дали тя ще се реши в 3 мача или повече? Вижте, това е много трудно да прогнозираме.
мисля, че трудно ще бъде в три мача. Много е важно днес как ще завърши. Ако завърши днес с победа за Лукойл, може да стане три мача, но по едно на едно вече тогава стават и предвидими нещата. Колко от мъжките мачове успяхте да изгледате и както бихте коментирали този сезон? Добър ли беше за българския мъжки баскетбол? Съм гледал. Значи мога да кажа, имаше и много добри неща, имаше и много слаби. Знаете, финансовия колап за някои отбори не им позволи да има така добри изяви. В същото време, като че ли доста по-равностойно в първата четворка. Аз лично харесвах играта и на Варна, и на Рилски спортист Самоков. Те останаха без двама много добри играчи и може би затова Варна така доста лесно победиха в Самоков. Останаха много интересни, много завързани мачове, така че виждате самия факт, че залите са пълни. И в Ботевград беше пълна на залата на полуфиналите и в Самоков. Тук вече не се диша от публика. Така че тя публиката е барометър. Тя показва дали е. За мен нещо беше много интересно. Благодаря ви много. Чухте Петко Маринов. Неговият анализ беше достатъчен, за да завършим първото по време на този матч, в който Лукойл Тръмни губи на свой терен от Балкан 40-47. Статистиката от първото по време и всичко най-интересно, което ни очаква във второто, когато се върнем след кратко прекъсване. Останете с нас.
съм тук, когато кажа какво. Какво става? Това ще ни пусти. Добре. Не, кажи ми как сме пришли.